Facebooku sa počúva Iťa z Buchavky dnešný deň. Гимнастичка е Влада. Както казахме вчера, вероятно всички сте съгласни с това изпълнение на Риск, който стана разкошен. Другата от невнимание и една малко по-голяма. Много хубави пируети. Получиха и се днес. Да. Наистина. Вчера не можа да докара толкова обороти, но днес... Не е доволна, защото всяка гимнастичка иска да изиграе естествено своето съчетание и композиция да я покаже по най-добрия начин. Със сигурност не е и в най-добрата си форма Влада. Да, все пак не успя, пак казваме, да вземе участие на нито една световна купа. Което но смятам, че ще навлезе.